Уважаеми дами и господа, както казах, да ви кажа накратко какво ми е влиянието на организацията относно това, което съм споменал в предното видео. Между 10 и 5% или 150%, 100% спасени или 10% влияни от мене като един. За последните силно израснах, но силно се признах, 10% успях. Обаче 100% ви казах, че се опитах да спася, защото такова ми е желанието като специалист, доктор, но не е с медицинско образование, да намаля тази статистика. И честно, още 10% или 200% да сваля още за предната статистика и за себе си, или да съм кръгла нула, както и вие, или 20%, между 15-20% имам влияние в здравеопазването, сектор сигурност, МВР, транспортът и съобщение, информационните технологии и образователната система. Това вече е свършен факт, защото вече съм го направил. В чужбина българите съм повлиял. Там също има заболяване, защото е свързано като връзка. Българи в чужбина, българи в България. Там влиянието ми е, хайде, с образователната система слагам 5%. Съжалявам, че сега съм облечен, но все пак е лято. Това е сериозно. 30% съм повлиял в България само от моята организация за българите. Иначе от тяхния избор в чужбина, между 20-25%, 100% са спасени от числото, което е множено по от 2 до 5 българи, нали, с смесени семейства. Или де-факто става въпрос за населението на България, ако трябва да съм точен, за 1 милион. Това е реално, просто следвайте логиката. Това ми е влиянието на организацията ми за 3 години, как стария нов в отбора, защото не го знаехте. Пък аз трябваше постепенно, че държавата печели и вие, и аз печелих, да мога да живея по-дълго. Финансови средства, това не е най-важното. Аз с финансови средства пак ще го направя, защото съм изрод, урод, чудовище, не човек, човек, звяр, но обикновен човек, демон и ангел. В чужбина 20 милиона българи. Мисля, че проста математика, пък вашите родители ще ви обяснят на това видео какво съм искал да кажа или как 27 милиона българи се опитах на 15 юли 2021 година да възпра, да го направя това, което аз искам и вие го искате, но политиците да го направят това нещо. Не е за пари, не е за наследство, но за финансовата част ще си замълча какъв е доната за България, но как вънабутах всички и някои хора вънабутах, а пък аз най-много вънабутах да бъдете някои. Но като нулев милиардер, какво да ви кажа, 27 милиарда долара в Ню Йорк, пък да нямаш 1 долар в банка и 10 долара, 100 долара, 1000 долара, 10 000, 100 000, 1 милион, 100 милиона, 1 милиард и 27 милиарда да нямаш, мисля, че как ще ви предам, бе? Но и стоеността на организацията ми колко ли? Кръгнула, защото съм един. Когато започна да печеля пари, но за разликата си замълчете, пък стимула да бъдете алчни. Радвам се да сте алчни всички, но да се трудите. Така съм се доказал, че не съм крал знание, но относно анализаторски умения, направо съм въизбил всичките. И убих и себе си, защото, ще ви кажа защо убих себе си. Така съм работил като за от 100 до 1 милион българи на, в чужбина и в България, България в чужбина, че бях един. Или един на милион,
един на 100 хиляди или накратко. Всяко нещо, което е казано по някаква форма с хубав филм, песен, отношение, презентация, преподаване, обучение, мнение, забележка, предложение, проектопредложение, жалба, промяна, план, проект, миналост, минал проект, подобряване на проекта, същия проект, същия план, същия човек, нов човек, нови хора, същи хора, смесено, ще разберете, може би, по едно аналитично мислене, но правилно, че българите сме номер едно. Затова съм казал, че сме на седмо място в Европейския съюз по брутен вътрешен продукт, по доходи, а за Евразийския съюз на по-ниско място, но и за Нью-Йорк също, защото знаете, че сме малка държава, но питам, къде са уния 150 милиарда лева, които, или накратко, къде са уния 100 милиарда долара, които ги инвестирате, има държавата 100 милиарда долара всяка година, защо ли? Повлиял съм по някакъв начин, но и ви сте повлияли и държавата. Питам, от Group W Media Internet Network Group Organization, моята медия, Group W Media, къде са тези 100 милиарда долара, новите, които са за това, което бях обяснил? Няма да има инфлация. Става по два начина. Наливате 100 милиарда, защото имаме налично, не политически. Президентско решение, да. Премиерско решение, да. Бизнеса, да. Но въпрос, няма ли за служителя и за военния и за полицая, да. За пенсионера, да. Или накратко, когато дадете едни заповеди, ще се работи професионално спрямо нашите места. Официално ще подобрим официалната статистика. Ще включим сегашния нов част от новия резерв финансов. И ще има увеличение и на пенсите 200 лева добавка. Допълнително за уния 8400, забравих числото, средна работна заплата в България. Аз мога да отида в Нью-Йорк и да го обясня това нещо, но вие знаете, господа управляващи, и хората го знаят, е нормално. Но естествено България трябва да има и държавен резерв да се го увеличила. И е нормално, това е завинаги, защото тази държава трябва да съществува завинаги. Отделно, каквото